Така, какво има в един стар телефон с шайба? Има два контакта. Единият контакт се затваря, когато започне набиране, т.е. когато шайбата е в положение различно от дефалтното. А другия контакт прави по един импулс на всяка позиция, през която шайбата мине. Тези два контакта е лесно да се върза с Arduino. Тук директно в светодиода съм показал данните от контактите. Ето както зеления контакт е затворения, който газ тъмно се набира, е първият контакт. Червеният светодиод са импулсите от втория контакт. И ето нещо, което може да свършим на практика. Можем да наберем определен номер от шайбата и в Arduino да го регистрираме. Пример за това е 1, 2, 3, 4, който ще набере всеки момент. И в резултат ще получим една сирена тип полицейска. 1, 2, 3, 4. И честито познахте телефонния номер.